Ай, страни гърди! Жълто се страната там е най-хубаво. Айде, Вадим! Там се страната е най-хубаво. Да. Сега е бицепса тъжи. Хубаво, стягай гъса. Задно бедро. Ай! Това леко. Лягай леко назад. Леко назад, дай. Добре, е така. Хубаво изкарай. Бедри тъста. Това е. Ей, това е. Айде, твоята поза, тяга. Е така краката ги дръж, е така. Гордей ли бяка? Тя е хубаво приема. Да. Най-мъскове спортовите. Айде, това е. Ето средния. Добре. Давай. Добре. Благодаря ви. Една минута по-слава за публиката. Пути, Аласа, пути. Там стой. Е, там стой. Дай. Дай хубаво. Дай краката. Дай, върни краката. Дай това е. Дай гърба. Ей това е. Тия крака няма да има случва. Жоро, виж какво направи? Браво! Трета! Как се гледа? Аз съм го намазал да е така. Ей, какъв се не видиш? Гледа как се това? Защо още някакъв състав? Ей, той е битет! Кой е битет? Кой е? Дай гърба! Благодаря ви. Моля да не се отговорила. Това беше задължителна програма. Категория на физически културизъм.